Как ще бъде обичам на руски? На руски ще бъде любить. И сега във всички лица и числа. Я люблю. Ты любишь. Он любит. Мы любим. Вы любите. Они любят. Българският аналог на руската дума люблю е любя. Но вече тази дума не се използва. Използваме предимно обичам. Обичам те. Я люблю тебя. Обичам го. Я люблю его. Обичам я. Я люблю ее. Много те обичам. Очень тебя люблю. Обичам те много. Люблю тебя очень. И още един вариант. Очень люблю тебя. Както виждате, словореда може да се мини по различни начини. Даже повече, отколкото в българския. Обич, любов, любовь. Изпитываю сильную любовь к тебе. Изпитвам силна любов към теб. Или силна обич към теб.